Пореден случай на самолет излетял от летище София без гранична проверка. Самолетът е частен. На борда му имало 5 души. Вече има и уволнени. Надя Ганчева по тази тема сега. Здравейте, случаят е от петък. Частен самолет с 5 души на борда излита от Габрово. Каца като междинна спирка тук в София. Един от пътниците слиза и влиза в града. Навръщане минава гранична проверка, събира семейството си, които заедно решават да излетят към Гърция. Никой обаче не е проверил тези хора преди да излетят от Гърция. Това по изисквания е задължително да минат гранична проверка. Кой е бил на самолета и защо отново има самолет, който не е проверен от гранична полиция? Отговорите от институциите в репортажа. Петък 13, 15:30 часа. Мирослав Хинков и семейството му излитат с частния си самолет от летателна площадка Драгановци край Габрово. Кацат за кратко на летище София. Понеже трябваше да излезе, помолих рамп агента да ме закара до терминала и да ме приведе през терминала, за да излезе, да си свърши работа. Семейството на Хинков остава на летището малко повече от час. И после излита към остров Скиатос в Гърция, но без да бъдат проверени от граничните власти, каквито са изискванията. Като каснахме в Гърция, не бяха минали 3-4 минути след кацането и ми звъни телефона, някакъв непознат номер. Дигнах, представя ми се човек от гранична полиция, каза, пътниците са минали без да ги идентифицираме. Той даже каза, че мислял да спре полета, ама то вече полета е бил почти каснал, тъй че било малко късно. А за поредните пътници, излетели от България без гранична проверка, разбрахме от Румен Петков. 5 дни по-късно. Първо би било абсолютно непочтено ръководството на Министерството на вътрешните работи да се опита да прехвърли отговорността върху летищните власти. Второ, ако това е вярно, любимец 13 просто трябва да си ходи. Всичките ни приказки, че сме готови за Шенген, този министър ги разрушава с всички сили и средства, които има под ръката, не са малко, уверявам ви. МВР отговори. Вярно е и вината наистина е на летищните власти. Притеснително по отношение на това, че самият оператор не е уведомил граничните власти, за което е образувано и досъдебно производство. Като цяло, пак казвам, това не е грешка на гранична полиция и не касае действия на Министерството на вътрешните работи. За своя грешка признаха и от летище София. Рампагент, който е работил, е един от нашите най-добри рампагенти. Да. Направила е грешка, която е на базата на нелепи случайности, които са се насложили една след друга. Ще има ли грешка, ще има и наказания. А от МВР успокоиха, че и пътниците, и багажът им все пак били проверени. Веднага са уведомени гръцките власти, където са проверени, установени са лицата. Може би, ако беше голям самолет, нямаше да се случат тези неща, но малките самолети подлежат на друг контрол. Подобни случаи вече сме виждали и с големи пътнически самолети, само преди няколко месеца. Ама и натоварване голямо с тия самолети. Виждате, даже вижте какви проблеми ми създава. Аз отидох на почивка, те не я развалиха почивката. А всъщност това не е първият случай на пътници, които не минават гранична проверка. В края на март месец самолет от Париж, пътниците от самолета в Париж влязоха в България без никакъв граничен контрол. Оказа се грешка на гранична полиция. Тогава проверката завърши с 5 уволнени и 4 служители на гранична полиция, предложени за наказания. Надя Ганчева припомни тази информация.